Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Иван Грозданов се интересува от споразумението Конкорд, за което са говорили коментаторите по време на канадската или по-скоро след канадската гран-при. Какво представлява той? Очевидно няма така предисторията на това споразумение. Значи аз мисля, че за голяма част от хората, които се интересуват от Формула 1, споразумението Конкорд нещо напълно известно, тъй като то съществува от изключително много време. 81-ва година е подписан първия договор Конкорд на площад Конкорд в Париж, където се намира седалището на ФИА до ден днешен. Оттам идва и думата договор Конкорд. А Конкорд, освен това, значи и съгласие, като първия договор Конкорд, до ден днешен, до последния договор Конкорд, не помня вече колко на брой са тези споразумения, всъщност са споразумения, които формулират по един най-ясен за всички начин управлението на Формула 1, управлението на спорта. Значи в договора Конкорд пише, че ФИА е организацията, която по един или по друг начин управлява спортния начин на развитие на състезанията, техническите правила се формулират от ФИА и в крайна сметка шампионата преминава под егидата на Международната автомобилна федерация. В същото време в Конкорд са отбелязани други важни елементи, като например тези в първия още договор Конкорд, че да речем телевизионните права вече няма да могат да бъдат продавани от всеки един от организаторите, а са собственост на ФОМ, респективно на Формула 1, на Liberty Media в момента. Тя продава пакет в целия свят на всички телевизии и отборите пък от трета страна, да речем, са длъжни да участват във всяко едно състезание. Значи, първият договор Конкорд е подписан по време на голямата война между ФИСА и ФОКА. ФИСА е спортната асоциация, която тогава съществува в ФИА, която управлява спорта по принцип, спортната дейност, под егидата на Международната автомобилна федерация. ФОКА е асоциацията на конструкторите, на собствениците на отбори във Формула 1. В тези години голямата война, за която много подробно сме писали, може би едно поне десетина пъти на страниците на списанието. Мисля, че и в интернет има доста материали. Но първото споразумение урежда тези взаимоотношения, защото се стига до наистина много тежък сблъсък между ФИА и ФОКА. ФОКА е водена от Бърни Еклстън, ФИА е водена от Жан-Мари Балестър. В тези години има бойкотирани състезания, има анулирани състезания и така нататък и така нататък. Така че договора Конкорд, наобщо казано, урежда взаимоотношенията между най-важните участници във Формула 1. Федерацията, търговските права, участниците и организаторите. Така че това бихме така обобщили като тема за това какво представлява Конкорд. Сега, в следващите години, какъв нов Конкорд ще бъде подписан, е следващ въпрос, защото постепенно виждате как в уреждането на тези взаимоотношения влизат все нови и нови елементи, примерно бюджетният таван, ограниченията за развитие на автомобилите, всичко това се сключва като общо споразумение, т.е. никой не може да наложи на останалите как точно да се развива спорта в бъдеще. Примерно правилата за 26-та година, те са също част от общата рамка, от общите споразумения, които всички са подписали и те носят името Конкорд. Между другото, преди много-много години наш колега, приятел, бих казал така доста дългогодишен партньор, който пишеше и на страниците на Клуб S1, Дитер Ренкен, беше успял да намери оригинал истински на договора Конкорд. Едно от предходните му издания, така че съм го виждал и с очите си какво представлява. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.